Спешен зов за събуждане. 5G е опасност за здравето и живота. В така наречените квалитетни медии еуфорично бива докладвано относно новото мобилно поколение 5G. Германия, например, е явно изостанала по отношение на обслужването на мобилната мрежа и като една от важните икономически сили се нуждае непременно от съвършено плътно покритие на мобилната мрежа. Пропуски в покритието са недопустими. 5G позволява автоматично шофиране, предупреждаване автоматично, когато прясното мляко е на свършване и е жизнено важна за нашето бъдеще. Днес ние ще ви представим и една друга страна, един разтърсващ спешен вик за събуждане. Ето най-важните опасности от 5G. 5G – опасност за нашето телесно здраве. Който смята, че скока от 4G на 5G е една стъпка подобна на тази от 3G към 4G, той дълбоко се лъже. Понеже 5G означава един квантов скок и е най-гравиращото посегателство на човечеството и над природата в цялата човешка история. За да бъде инсталирана всепокриваща мрежа, например в Германия, са нужни около 800 000 нови предавателни станции. 5G изисква изграждането на такава масивна инфраструктура, каквато света още не е виждал. За 5G ще трябва експлоататорите да поставят в градските области предавателни стълбове на всеки 100 метра. Една силно излъчваща мобилна антена. Що за гора от антени или излъчващо цунами ще е това? За да може 5G независимо от излъчването на къси вълни да има достатъчно сила на проникване, е нужно едно поне хилядократно увеличаване на силата на излъчване. 5G има двузначно значение. Първо, всеприсъстващи нискочастотни антени. Второ, драматично увеличаване на интензитета на излъчване. Това експоненциално увеличаване на насилственото облъчване на цялото население е един безотговорен експеримент на човешкото здраве. Световната здравна организация класифицира мобилната мрежа в категория 2B на раковите вещества, т.е. възможно причиняващи рак. Имените учени изискват въз основа на най-новите научни изследвания дори класифицирането в категория 1, т.е. предизвикващи рак. Колко опасна може да бъде мобилната технология, се установи в края на октомври 2018 година в град Хаг в Холандия. По време на 5G тестове са паднали мъртви от небето най-малко 298 здрави птици. Очевидци разказват, че също и патици са се държали странно и са се опитвали постоянно да държат главите си под водата. Около седмица след първото измиране в Хейгенс парк в Хаг отново са паднали от дърветата повече от 100 мъртви скорци, след като отново са били изпълнени тестове с 5G. Първо обобщение. 5G представлява една огромна опасност за телесната неприкосновеност на човека и животните. Второ, опасност за живота на нашата свобода. Чрез тази световна микровълнова гора и чиповете за радиочастотната идентификация RFID, които би трябвало да бъдат внедрени във всеки един предмет, ще бъде възможно всяко едно нещо да бъде свързано с всичко и всяко нещо да комуницира с всичко. Тук става въпрос за интернета на всички неща. Том Уилър, бивш президент на Федералната комуникационна комисия, кратко FCC, която е американска служба, регулираща пътищата за комуникация, радиото, сателита и кабела, посочва следното. Стотици милиарди микрочипове са свързани с продукти, от чешета, с хапчета до пръскачки. Ние трябва да се сбогуваме с представата, че бъдещето на 5G се ограничава само в градските пространства. Революцията на 5G се отнася за всеки ъгъл на нашата страна. Ако нещо може да бъде свързано, то ще бъде свързано. Така трябва компютъра, заедно с микрофона и камерата, да бъдат така свързани, че тоталното наблюдение в нашата къща да бъде възможно. 5G мрежата може да гледа чрез стени и къщи и води до един дигитален контрол на всекиго. Наблюдението не се простира само в рамките на собствената къща, но 5G прави възможно и наблюдението в цели местности, понеже при 5G става дума за една мобилна възможност за свързване. Всяка подвижна точка може да бъде наблюдавана.
Целта е нашите къщи да се превърнат с така наречените Smart Homes, а градовете в Smart City. Всичко е дигитално свързано чрез микровълни и така сме хванати и ние в една мрежа от микровълни, която ни парализира духовно, психически и физически. В смисъла на тази дигитална лудост трябва и парите да бъдат дигитализирани. Това означава, че ще се търсят псевдологични аргументи, за да бъдат убедени гражданите, че парите в брой са старомодно излишни. Щом всичко бъде дигитализирано и интернета на всички неща бъде свързан с реалния свят, ще възникне един пълен контрол над всеки един човек. Обобщение второ. 5G проправя пътя на една диктатура за наблюдение, чийто мащаб дори Джордж Орвел не можа да предположи. Скъпи зрители, понеже средствата за масова информация премълчават тези факти, това предаване не е само един вик за събуждане, а също и зов. Понеже още през пролетта на 2019 година би трябвало първите честоти да бъдат предложени на търг, целта е до края на 2022 година 98% от домакинствата да бъдат включени към 5G мрежата. Затова подкрепете нашия разтърсващ зов, като разпространите линка, написан в това предаване, на възможно най-много приятели и познати. Информирате се относно 5G технологиите и чрез нашата 5G поредица на немски език. Така помагате активно за събуждането на хората от вашия близък кръг и образуването на едно общо движение против 5G.